Предполагам, че е нямало хора, които не са чували за Бермудския триъгълник или по-точно поне за тайните и мистериите, които крие Бермудския триъгълник. Но защо, приятели? Всъщност, защо има толкова много мистерии в този триъгълник? Някой от вас може ли да отговори? Ако да, то бих се радвал в коментарите да споделите какво е вашето мнение за Бермудския триъгълник и какво по-специфично знаете за триъгълника. Аз съм Айхан Инфая, приятели, и днес в този видеоклип ще ви споделя неща, които съм сигурен, че преди това не сте чували. Ако накрая на видеоклипа сметнете, че видеоклипът ви е бил интересен, забавен и образователен, бих се радвал за един лайк, един коментар и защо пък не абониране с камбанка. Качвам по 3 видеоклипа всяка седмица. Благодаря ви, приятели. Сега ви желая приятно гледане. Бермудският триъгълник често се нарича най-опасната аномална зона на нашата планета. На това място кораби, самолети и хора изчезват безследно. Това място още се нарича гробището на Атлантика и морето на прокълнатите. Но какво наистина се случва в тази област и дали е толкова опасна, колкото се говори за нея? За щастие този въпрос е озлачил учените, които са успели да дадат разумен отговор. С вас е Айхан Инфая и в това видео ще ви разкажа каква истина за Бермудския триъгълник учените най-накрая са разкрили. Звено 19. 5 декември 1945 година. 5 американски изтребителя, бомбардировача от класът Avenger се готвят да излетят от военно-въздушната база Форт Лодърдейл в щатът Флорида. Времето е страхотно, на небето няма нито един облак, духа лек вятър и грее слънце. Няколко минути по-късно всички пилоти се качват по самолетите си и се издигат във въздуха. Под тях се простира Атлантическият океан и 5-мата пилоти са били бойни опитни ветерани. Всеки един от тях е имал стотици часове трудни полети зад гърба си. Самолетите Avenger, на които са летели, току-що са слезли от производствената линия и са били оборудвани с най-новото летателно оборудване, което може да се позволи американската военна индустрия. Пилотите са се насочили на изток. Трябвало е да летят 50 км, за да извършат няколко тренировъчни бомбардировки на военно-морския тренировъчен полигон Чикън Шулс, а след това е трябвало да летят още 60 км на изток, за да стигнат до Бахамските острови, а след това още 70 км на север и като финална дестинация отново в Флорида. Но когато самолетите успешно са завършили бомбардировъчните операции, компасът на главния пилот внезапно се е повредил и е започнал да се върти във всички посоки. Командирът Чарлз Тейлър внимателно е проверил оборудването си, но не е можел да разбере причината за неизправността на компаса. Други пилоти са предавали по радиото, че те все още наблюдават необясними повреди в оборудването. Тейлър е изпратил съобщения до Форт Лодърдейл, за да съобщи за неизправността в тяхното оборудване. Освен това, той е докладвал, че лети над Флорида Кейс, който не подлежи на никакво обяснение, тъй като той и членовете на екипажа му са се движили на изток през последния час. Контролерите са информирали Тейлър, че той бавно трябва да завие на север и да се насочи към Майами, но само ако е сигурен, че той наистина е над Флорида Кейс. Нямайки съвременни радари и радиопредаватели, базата не е могла да определи точното местоположение на екипажа. Внезапно Тейлър е забелязал мистериозен сребърен летящ кораб. По думите на Тейлър, корабът се е появил за момент от секундата. Космическият кораб е имал малък илюминатор и Тейлър е забелязал лице на извънземно в него. В същото време на дъното на Атлантическият океан се е появил огнен кристал, който някога е захранвал потъналия град Атлантида. Но това е било древен артефакт, който е бил повреден по времето на голямата катастрофа, наводнила легендарният град преди много години. Огненият кристал е освобождавал огромно количество енергия, която е пронизвала всичко на пътя. Членовете на неговият екипаж и всички летци внезапно са попаднали в фония от необяснима енергия, която ги е засмукала вътре. Това е вид своеобразен портал към бъдещето, а именно те са се озовали в 3451 година. Пристигайки в далечното бъдеще, те са видели един много интересен и променен свят. Обяснение. Но сега нека поговорим малко по-сериозно след изчезването на легендарните Звено 19. Бермудският триъгълник се е превърнал в обект на много различни конспиративни теории. Страшните и мистериозни истории винаги са резонирали с човечеството. Около нас винаги е имало много мистични и неразбираеми истории, но във всяка подобна история ще има човек, който ще се опитва да убеди хората във факта, че древните огнени кристали на морските чудовища, извънземни кораби, пространствено-времеви вихрушки всъщност не съществуват. Един
учен най-накрая е успял да обясни загадката на Бермудския триъгълник и нейното обяснение е подкрепено от научни факти, които са изглеждали доста правдоподобни за мнозина. Карл Крушелницки най-накрая е успял да докаже емпирично, че единствената мистерия около Бермудския триъгълник се крие във факта, че сред всички невероятни истории около това място няма нито една, която да може да бъде обяснена научно. Според учения всички инциденти са причинени или от природни условия, или от човешки грешки. Нека се върнем към нашата история. Разказахме така, както би ви казал един от поддръжниците на теорията на конспирацията, но въпреки това е имало много явни грешки и неточности в него още преди като стигнахме до извънземните. Огнените кристали и времето не е било кристално ясно, а облачно. Небето е било покрито с гъста мъгла, която на момента е пречила на пилота да различи какво точно е в полезрението му. Освен това, на този ден в морето е бушувала буря. Вълните са достигали височина от 15 метра. Едва ли такова време може да се нарече за подходящо за приятен следобеден полет. Самите пилоти не са били бойни ветерани с стотици часове полет. 4 от тях са били с малък или почти никакъв опит. За повечето от тях е било първият тренировъчен полет. Единственият пилот с опит е бил командирът Тейлър. Той също е бил доста противоречив човек. Някои хора са твърдили, че той е дошъл на служба с махмурлук, но въпреки всичко той е излетял и именно за това той е изгубил ориентация във въздуха и по голямо чудо контролерите са успели да го приберат. Неговите сведения включват две различни истории. Както знаете, той губи ориентация във въздуха и само по чудо диспетчерите са успели да го върнат до дома. Очевидно е, че той далече не е най-добрият навигатор в света. Разбира се, фактът, че пилотите не са летели на напълно нови Авенджъри, а на дълго експлоатирани самолети, също се обяснява защо компасът на Тейлър е можел да се провали. Това от своя страна е влошило още повече проблемите с лошите навигационни умения на пилота. И разбира се, имало е регистриран само един дефектен компас, а не 5, който още веднъж доказва, че в тази история има много по-малко мистицизъм, отколкото предполагаме. Всъщност пилотът на екипажа многократно е твърдял, че по погрешка са летели на юго-исток, а не на юго-запад, както смята Тейлър. Някои пилоти са предположили да завият на запад, въпреки че Тейлър е настоявал да летят на изток. Предполага се, че един от пилотите не се е подчинил на заповедите, но е било твърде късно, тъй като горивото на самолета му е свършило, преди той да достигне брега. Само от установените факти вече може да видим колко много елементи от тази история са били неразбрани или изопачени от теоретиците на конспирацията. Ако погледнем трезво на тази история за изчезването на екипажа, в нея няма мистерия. Тейлър е бил доста безотговорен пилот. Голям е риска да се тръгне на полет с дефектен компас и след това да се отклони от курса на екипажа си, като по този начин е подписал както своят, така и техният смъртен акт. От стенограмата на разговорите между пилотите и крайбрежните служби е станало ясно, че пилотите са се загубили в океана, а Тейлър не е успял да изпрати обратният курс. Като се има в предвид, че силната облачност само влошава навигационните проблеми. През онези дни е нямало буря с 15 метрови вълни и шансовете да оцелят пилотите е много нисък. Изглежда, че няма мистерия. Екипажът е пострадал поради грешка и очевидно мъртвите обитатели на Атлантида нямат никакво участие, нито извънземни кораби. Разбира се, има продължение на историята за изчезването на самолета за търсене и спасяване, който е отишъл в търсене на екипажа в същата вечер. Като правило казва, че изчезналият самолет или е изчезнал във въздуха, или е бил отвлечен от НЛО кораб. Всъщност в тази история е имало няколко свидетели, които са съобщили, че самолетът се е разбил в океана. На следващата сутрин, тъй като са били открити останките от самолета и голямо нефтено петно, е бил изпратен морски хидроплан да издирва всички самолети. Самолетите от този тип са имали един голям минус. Когато имат голям товар, от кабината се изтичат пари. Всяка появила се искра е водила до експлозия и подобни случаи са се случвали с този вид самолети. Самолетът дори е получил прозвището летящият газов резервоар. След този инцидент американският флот е изоставил използването на този тип самолети и ги е заменил с други, но за някои хора тези факти все още не са достатъчни, за да ги убедят, че тези извънземни не са изстрелвали огнени кристали по нашите самолети и кораби. Статистически данни. От 70-те години лондонската застрахователна компания Lloyds е открита относно факта, че няма аномалии в Бермудския триъгълник. Lloyds застрахова кораби от 17 век насам. Круизните кораби пресичат триъгълника редовно, доставяйки хиляди туристи до Бахамските острови и други тропически острови, докато гигантските товарни кораби влизат през триъгълника в пристанището на Мексиканския залив. Кораб, който иска да акостира на най-големите пристанища на юг от САЩ, ще трябва да прекоси триъгълника, насочвайки се към Америка, Европа, Африка или дори Азия. Ови, без значение колко са разбити нашите съвременни технологии,
Всяка година около 2 дузини големи кораби изчезват безследно в океанските води. Океана е все още много опасно място, но от гледна точка на статистиката, ситуациите с корабните и самолетните происшествия в Бермудския триъгълник не се различават от ситуацията в други райони с толкова тежък график. През 2013 година Световният фонд за дивата природа публикува проучване, в което въз основа на математически анализи са посочени 10 най-опасни места на нашата планета. Колкото странно да ви звучи, Бермудският триъгълник не е включен в тази класация. Друг триъгълник го оглавява – Коралския. Върховете на тази пирамида са Индонезия, Папуа Нова Гвинея и Малайзия. В този регион се намират много коралови рифове. Този регион на Тихия океан е известен с голямото си биоразнообразие на Земята. Следователно не е изненадващо, че гъстотата на корабния трафик в кораловия триъгълник е много по-висока, отколкото в Бермудите. Съответно тук са регистрирани рекорден брой морски катастрофи. За 13 години тук са станали 292 корабокрушения. За сравнение, в Бермудския триъгълник през същото време са изчезнали само 35 кораба. Ясно е, че са били само най-шумните резонансни случаи, но редът на числата все още говори сам за себе си. Така че историята за Бермудския триъгълник не е нещо повече от красива, но неподкрепена легенда. Какво е вашето мнение за видеоклипа, приятели? Видеоклипа хареса ли ви? Ако видеоклипът ви е харесал, предполагам, че знаете какво трябва да направите. Един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Предполагам, че знаете, отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие, приятели. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube, а това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много интересен, натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели, и до скоро!